Здравейте! Казвам се Николай Величков и съм от България. Бих искал да ви разкажа малко повече за престоят си тук в Истанбул и по-конкретно срещата ми с Мира Клиник. Ще започна с това как се свързах с тях и как избрах точно Мира Клиник сред толкова многото клиники в Турция. Попаднах случайно на една тяхна обява в интернет пространството, която беше за холивудска усмивка, която си направих. Веднага се свърза с мен един от тяхните консултанти, който ми направи изключително изгодна оферта, която бе по-ниска от останалите клиники, които потърсих в последствие. Организирахме заедно пътуването и на летището ме чакаше уникален VIP транспорт с персонален шофьор само за мен. Докато пътувахме към хотела, се почувствах за момент като холивудска звезда. И като заговорихме за звезди, хотела бе 5 звезди в сърцето на Истанбул. На изключително комуникативно място, близо до ресторанти, молове, заведения и други забележителности. На следващия ден пристигнахме тук в клиниката. Всичко е толкова лъскаво, добре организирано и подредено. Започнахме с първата интервенция – изпиляването на старите ми зъби. Предварително се бях подготвил, че ще е изключително болезнено и неприятно, но се оказа, че не изпитах никаква болка през цялото време, което бе страхотно. Дойде време и за поставянето на новите ми фасети и след като видях прекрасния резултат, реших да попитам за една друга тяхна услуга, която предлагат, а именно трансплантацията на коса. Както виждате, резултатите вече са на лице и съм изключително доволен от Мира Клиник. Препоръчвам силно на всички от вас. Поздрави от Слънчев Истанбул, от мен и Мира Клиник. Mira Clinic.